Добър вечер на 30 януари. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. Правителството ще работи за изграждането на трети мост на Дунав и на газовите връзки с Гърция и Турция, обяви премиерът Бойко Борисов. Сръбските власти са връчили на банкера Цветан Василев призовка и 11 000 страници обвинителен акт по делото КТБ. ГЕРБ и БСП в спор дали е противоконституционно решението на парламента да не приеме оставката на Делян Добрев като депутат. Политическият елит на Балканите усеща, че сега е моментът да демонстрираме разум и да покажем на Европа, че не генерираме проблеми, а успехи и места за добри инвестиции. Това коментира министър-председателят Бойко Борисов по време на 12-та годишна среща на бизнеса с правителството. Премиерът постави акцент върху необходимостта от инфраструктурна свързаност на Балканите и от изграждането на газовия хъб у нас. Изграждането на трети мост на Дунава и на газовите връзки с Гърция и Турция са приоритети на правителството за тази година, отчете премиерът Борисов по време на годишната среща между бизнеса и правителството. Министър-председателят подчерта необходимостта от инфраструктурна свързаност на Балканите, която гарантира развитието на региона чрез магистрали, ЖП линии и газови връзки. Геостратегическите играчи не само са се вгледали в Балканите, а вече са тук на Балканите, със своите форуми и със своята готовност за инвестиции. А който инвестира, той ще има влияние. Не на последно место, тук са и газовите връзки. Дали България ще продължи да има геостратегическо място като газопреносна система или ще стане само клиент. Чувам и двете мнения. Но тези, които изразяват обратното на моето за газовия хъб, което за радост и комисията, и канцлера подкрепиха само преди няколко дни, трябва да кажат, ние се отказваме от огромните инвестиции, направени от държавата за милиарди в газопреносната система и станаме само клиент. Ние като държава много добре трябва да си направим сметката, запазвайки изключителната си лоялност към Европейския съюз и НАТО, но дипломатично, тихо, спокойно, мотивирано да отстоиме нашия интерес, защото той не би могъл да бъде в интерес на други държави. Да загубим ние транзита в полза на Турция, Гърция и Италия, не считам, че нещо, което български политик би одобрил. Като пример за добри резултати, премиерът посочи нулевият мигрантски натиск по границата. И факт е, че всички, които са дошли на нашата граница, и между другото беше и холандската национална телевизия 4-5 дена по границата и се надявам това, което са снимали, когато го види премиера Рюте на Холандия, защото на българските граници мигрантската вълна е нула. Така сме си свършили работата, че е нула. Мога да ви цитирам под нищо, от всеки ден сутрин министъра ми ги докладва. Днеска 0-0-0 на всички граници. Вчера 0-0-1 на сръбската граница. Премиерът призова да се работи именно за подобни цели, а не да се изразходва излишна енергия в казуси като този с разградските лъвчета или строителството на втори лифт на Банско, за които решенията са очевидни или регламентирани. Спрете се малко и с тези протести. За всеко нещо е сега в Давос. Няма на Баир по 10 лифта. Няма Баир без 10 лифта. Броя. Изсече на гората, писти и... А ние искаме едно лифче. Само едно още да имам. Всички, които работят с България, знаят, че ние сме най-дисциплинираните в Европейския съюз, що се касае до икономика и финанси, отчете още премиерът пред бизнеса. Правителството ще продължи с политиката си за увеличаване на минималните доходи, за да може страната ни да се приближи до средните за Европа нива. Това обяви финансовият министър Владислав Горанов по време на 12-та годишна среща на правителството и бизнеса. Според него единственото място на България е в клуба на дисциплинираните и богатите страни от Европейския център. Кабинетът ще продължи политиката на увеличаване на минималните доходи, увери финансовият министър Владислав Горанов по време на 12-та годишна среща на правителството и бизнеса в София. Целта е България да достигне по равнище на доходите средноевропейските.
Нашата политика, която заявихме за изпреварващо нарастване на минималните доходи, говорим за минималната работна заплата, доктринално би могла да бъде критикувана за това, че уврежда пазара на труда. Превръща се в един вид данък върху производството. И това вероятно е вярно. От друга страна обаче се видя през годините, че ниските доходи увреждат пазара на труда. Ръстът на производителността на труда в България се увеличава с по-бързи темпове от тези в Европейския съюз, подчерта Горанов. Имаме за периода от 2000 до 2016 година няколко пъти по-висок темп на нарастване на производителността на труда от средноевропейския. България е 3,4 на 100 средно за този период, в Европа е 0,9 на 100. Ако не продължаваме да инвестираме в качествено образование, разликата между образовани и неграмотни ще продължи да се задълбочава, каза още Горанов. Той изнесе данни, според които за последните 5 години в България са се върнали около 40 000 души от чужбина, като в първите години от периода това са били хора над 40 годишна възраст, докато в последно време преобладават по-младите поколения. Естествено започват да растат доходите, което е потенциален фактор за запазване на хората вътре в България и по-бърза конвергенция с средните нива на Европейския съюз като брутен вътрешен продукт. Ако говорим за основния показател за конвергенция брутен вътрешен продукт на глава от населението спрямо средния, ако в 2007 година сме били някъде около 28 на 100, в 2017 сме вече близо 50 на 100. За относително кратък период това е за мен една успешна история. Присъединяването на България към еврозоната е съвместен проект на правителството и Европейската централна банка, допълни Горанов и подчерта, че естественото място на България е в клуба на дисциплинираните и богатите страни от Европейския център. 37,5 милиона лева отпуснало Министерството на вътрешните работи за изплащане на униформи и коледни бонуси на полицаите през изминалата 2017 година и още 155 милиона лева за повишение на заплатите през 2018, съобщи на редовния месечен брифинг на Министерството на вътрешните работи ресорният министър Валентин Радев. Увеличение на заплатите ще има и през 2019. Сколко? Нека видим следващия материал. Изплащането на 100 милиона лева, предвидени за допълнително 15% увеличение на възнагражденията на служителите в системата на МВР, ще започне през месец март, съобщи министърът на вътрешните работи Валентин Радев. Той подчерта, че полицаите получават по-високи заплати срещу постигнати резултати и заради повечето работа, свързана с българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Така най-ниското възнаграждение на полицай със средно образование ще стане 798 лева, на квартален полицай малко над 1000 лева, а инспекторите ще получават около 1050 лева. Миналата година 17,5 милиона дадахме за изплащане, но 5 години не бяха плащани дрехите. След това близо 20 милиона по 480 лева разпределихме не на калпак, както се изразяваме, а според това кой какви допренесъл за работата, по 480 лева на служител. 100 милиона лева правителството и ръководството на Министерството на вътрешните работи успяхме да се договориме за тези 100 милиона лева допълнително за 2018 година. За 2019 година отново се предвижда, за сега само предвидено и имаме уверението и на правителството, ново увеличение с 10%. Само едно от предумишлените убийства, извършени през 2017 година, не е разкрито, съобщи Радев. Той изнесе данни, които доказват, че работата на полицията дава все по-добри резултати. С грабежите 12,6% надолу, кражбите с 10%, говоря за цялата година, 2016-та, намаление с 29% кражбите на МПС-та, 2017-та, извинявайте, с 33%, по-голяма е събираемостта и разкриването на престъпления, свързани с данъчни измами. Вицепремиерът Томислав Дончев предложи три сценария за преодоляване на липсата на работна ръка в България по време на 12-та годишна среща на бизнеса с правителството. Един от тях е връщане у нас на квалифицираните българи, напуснали страната, а те ще бъдат привличани обратно и чрез административната реформа. Около 200 000 души у нас в момента са неактивните безработни. Това са хората, които не искат да се върнат обратно на работа и не търсят такава. 75 000 от тях не работят повече от 5 години. Активизирането на тези хора е един от трите сценария за преодоляване на дефицита на кадри на пазара на труда у нас, който вице-премиерът Томислав Дончев представи по време на 12-та годишна среща на бизнеса с правителството.
Единият вариант е активизирането на неактивните към момента, което е нелека задача. Ако предположим, че една част от безработните са нискообразовани, без трудови навици, част от тях представители на малцинствени общности, ние имаме хора, където присъствието на пазара на труда не е свързано с професионални умения. Един човек, който е безработен за период по-дълъг от две години, той си променя до голяма степен и навиците в лошия смисъл на думата. И там не говорим за ограмотяване от гледна точка на професионални умения, там говорим за социална работа. Втората мярка за преодоляване на липсата на работна ръка в България е привличането на чужди работници от трети страни. Усилия ще бъдат положени и за връщане обратно в страната на наши сънародници, които са зад граница. Дончев призова за анализ на причините, поради които хората биха се прибрали в България. Заплатата е основният движещ фактор, но не и единственият. Каква част от мотивацията изобщо не е свързана с възнаграждението? Аз твърдя, че много голяма. Защото решението къде да живееш, къде да работиш, зависи от куп други неща. Детска градина, училище, тротуар, път, опасността да ти откраднат автомобила, парк, чистота на въздуха, здравеопазване. Вицепремиерът добави, че административната реформа също би помогнала за връщането на голяма част от българите зад граница. Върху темата за ремиграцията акцентира и министърът на труда и социалната политика Бисер Петков. Той заяви, че е започнал организирането на бизнес форум зад граница, който цели да върне работещите у нас. Първата среща във Виена вече е факт. Конкретен пакет, оферта за това, ако се върнеш в България, какво можеш да работиш, колко ще получаваш, къде ще учат децата ти, къде ще живееш. И мисля, че проведеният такъв форум в Виена миналата седмица на 25 януари с австрийски работодатели в България, около 10 работодатели, е добра първа стъпка, защото той привлече около 150 българи, които, аз вярвам, че част от тях, вероятно, ще се върнат. Бизнес срещи ще бъдат организирани и между българите, живеещи в Германия и Великобритания, допълни още министърът на труда и социалната политика. Надеждата на ведомството е нетната миграция и прилив на работна сила у нас да се повиши след проведените бизнес форуми. Нова инициатива за подобряване на диалога между бизнеса и образованието, Европейският пакт за младежта, предоставя платформа за осъществяване на прехода от образование към ефективна професионална заетост. Неговата концепция, както и национален план за действие, бяха представени днес в София. Да се увеличи броят и качеството на партньорствата между бизнеса и образователните институции за младежка заетост и включване, да се намалят пропуските в уменията и да се повиши конкурентоспособността на младежите в Европа. Това са целите на Европейския пакт за младежта, който беше представен в София. Най-важното условие това да се случи е добрият диалог между бизнеса и образователните институции, който вече е започнал. Заедно започнахме едно обсъждане, което продължи след това в отделни срещи с всеки един от тези заинтересовани лица. Така че не някой от страните да напише някакъв план и да възложи по някакъв начин надежди. Това е едно обращение към заинтересованите страни. Те самички да разпознаят своят дълг и възможност да допринесат за младите в България и да поемат ангажименти. Знанието само по себе си е все по-малко конкурентно предимство в ерата на Google и на изкуствения интелект. Все по-голямо значение ще имат уменията, като адаптивност, иновативност, предприемачески дух, справяне с нови предизвикателства, работа в екип, т.е. така наречените soft skills. Европейският пакт за младежта ще осигури възможност за европейските младежи да участват в практики, стажове и обучения, за да са подготвени за професиите на бъдещето. Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Арестуваха турски лекари заради критика към операцията в Африн. Европейската комисия стопира изграждането на газопровода Северен поток 2. Конституционният съд обяви за противоконституционно гласуването на Народното събрание от 4 октомври миналата година, с което бе отхвърлена подадената от депутата от ГЕРБ Делян Добрев оставка. Висшите магистрати смятат, че парламентът няма право да откаже да освободи депутат, който е декларирал своето желание за това. Решението на Конституционния съд обаче е взето с особено мнение на 4 от 11-те съдии.
от БСП, които бяха сезирали Конституционния съд, настояха Делян Добрев отново да си подаде оставката. Председателят на правната комисия в парламента Даниил Кирилов пък обяви, че решението на парламента по казуса не е било противоконституционно. Конституционният съд обяви за противоконституционен отказа на Народното събрание от 4 октомври 2017 година да приеме оставката на депутата от ГЕРБ Делян Добрев. Решението е взето с особените мнения на четирима съдии – Кети Маркова, Анастас Анастасов, Гроздан Илиев и Филип Димитров. Двама от тях смятат, че искането на БСП за произнасяне по казуса е допустимо за разглеждане, но е неоснователно, а двама, че е недопустимо. Останалите 7 подкрепят решението, че парламентът няма право да откаже да приеме оставка на някой народен представител. От БСП обвиниха парламентарната група на ГЕРБ в умишлено нарушаване на Конституцията, гласувайки против депозираната от Добрев оставка. Изходът от тази ситуация за парламентарната група на ГЕРБ, както и за запазването на авторитета на Народното събрание, е само един. Поемане на политическа отговорност от ръководството на парламентарната група за допуснатото нарушение на Конституцията, поемането на политическа и морална отговорност от народния представител Делян Добрев по един единствен възможен начин – подаване на оставка. Малко по-късно председателят на Комисията по правни въпроси в Народното събрание и депутат от ГЕРБ Данаил Кирилов обяви, че казусът с подадената от Добрев и неприета от парламента оставка е сложен и е прецедент в работата на законодателната власт. Но според него Народното събрание е действало съобразно закона и Конституцията. С оглед проведения дебат, парламентарната група на ГЕРБ подкрепихме нашия колега, който беше подал оставката на достоинството. Той беше изявил тази воля като достоен и свободен човек. Искам да подчертая, че са изцяло пресилени и спекулативни твърденията на колегите от БСП, че иде ред за незачитане на конституционните норми, на незачитане на законите и правилниците. Напротив, в целия дебат и в цялото поведение ние показахме максималния стремеж да изпълним изискванията на Конституцията. Самият Делян Добрев обяви, че оттегли оставката си от деловодството на парламента в края на декември, не само заради подкрепата на парламентарната група на ГЕРБ, но и на работодателските организации и обществото. Той попита дали Елена Йончева обаче няма да си подаде оставката. С документи в националния ефир опровергах всички лъжи и клевети на Елена Йончева. Балона, който тя надуваше през последните 4-5 месеца, се спука. Миналата седмица зададох въпроси към Йончева. Участва ли тя в съдружие с офшорна фирма 50/50? В която нейната фирма е превела 5000 лева, офшорката е превела 315. Пълномощник на тази офшорка, кое лице е? Лицето Зорница Блъскова ли е? Тази Зорница Блъскова има ли съдружие с Георги Георгиев в една фирма, която според докладите на Alex Partners е източила 42 милиона лева от КТБ? Има ли нещо общо с това Елена Йончева? Една седмица мълчи. Не отговаря на нито един от въпросите, които аз зададох. Затова задавам следващия си въпрос. След като Елена Йончева не може да опровергае тези факти, не може да отговори на тези въпроси, ще си подаде ли тя оставката? Властите в Сърбия най-сетне са връчили призовка и 11 000 страници обвинителен акт на основния подсъдим по делото за източването на КТБ Цветан Василев. Това съобщи пред 24 часа прокурорът по делото Иван Гешев, като се позова на информация от мрежата за съдебно сътрудничество Евроджъст. Връчването на обвинителния акт на Цветан Василев трябва да позволи на мегаделото за източването на КТБ да започне по същество, след като на два пъти специализираният съд го отложи. Причина за това бе именно, че Василев не е получил съдебните документи, а по закон те трябва да бъдат връчени на всеки подсъдим, след като делото се внесе в съда. Призоваването на укриващия се в Сърбия, мажоритарен собственик на КТБ, дава възможност процесът да започне в негово отсъствие, при условие, че той не пожелая да се яви пред спецсъда. Следващото заседание е насрочено за 14 февруари.
По мегаделото са обвинени общо 18 лица, сред които бивши изпълнителни директори на КТБ, подуправители на БНБ и ръководителят на специализираната служба за вътрешен одит на банката. Те ще отговарят за организиране и участие в престъпна група за източване на банката с над 2 милиарда и 700 милиона лева, както и за длъжностни престъпления. Фалитът на КТБ беше определен от държавното обвинение като най-голямата финансова измама в новата ни история. България трябва да ратифицира Истанбулската конвенция, но с известни резерви, смята вице-президентът Илияна Йотова. Тя обясни, че следи развитието на документа още от идеята за него през 2006 година и категорично в него не става въпрос за признаване на еднополови бракове или въвеждането на трети пол. Според Йотова са необходими още дискусии, за да се убеди обществото, че Истанбулската конвенция е за превенция на насилието. Припомням ви, че миналата седмица президента Румен Радев се обяви против ратификацията на документа. Документът трябва да бъде прият с известни резерви от българска страна. Аз затова казвам, че все още тази дискусия не е започнала, защото вътре има текстове, които лично аз бих изразила своите резерви. Но аз искам да участвам в дискусия по същество. Разбира се, добре да има емоционална дискусия, но държа текста на конвенцията да се познава от тези, които ще решават за напред. Категорично текстовете на конвенцията нямат нищо общо нито с еднополовите бракове, нито с третия пол. Конвенцията беше замислена пред очите ми 2006 година заради огромния ръст на домашно насилие, жени, които стават жертви на това насилие, особеностите на насилието вкъщи, защото много от тях се притесняват, срамуват, защото са унижени и защото този вид престъпления в много страни дори не се считат за престъпления, в повечето от тях, за съжаление, се водят престъпления от частен характер. Президентът в периода 2012-2017 година Росен Плевнелиев призова за ратификация на Истанбулската конвенция. Той разкритикува позицията на БСП и обяви, че партията се превръща в антиевропейска политическа сила. Плевнелиев разкритикува и президента Румен Радев, като обяви, че той е големият отсъстващ в този дебат и това е двоен стандарт, който за първи път се случва. Няма как да ходим в Европа и да казваме, че сме европейци и че защитаваме човешките права и свободи и същевременно в България президентът да няма позиция, обявява Плевнелиев. Той отбелязва и разминаването на Радев с вице-президента Йотова, която застава зад Истанбулската конвенция. Първи основен извод за мен е, че Българската социалистическа партия, втората голяма политическа сила в България, откровенно се превръща в антиевропейска политическа сила. Дано да ме опровергаят, но споделям своето притеснение не за първи път. Това се случва пред очите ми. И най-важното, с много голяма степен на притеснение, заявявам, че за мен големи отсъстващ този дебат беше българският президент и за мен това е символ на двоен стандарт, който не за първи път се случва пред очите. Няма как да ходим в Европа и да казваме, че сме европейци, да защитаваме човешките права и свободи, основите на демокрацията и същевременно в България българският президент да няма позиция. Поне аз не чух така. Вице-президентът излезе и каза много ясно: аз съм за. Но президентът е големи отсъстващ. Съединените щати обявиха така наречения списък на Путин. Това са 114 руски политици и 96 олигарси, някои от които близки до руския държавен глава. Мярката е част от закона, който цели да накаже Москва за евентуалната и намеса в изборите за американски президент, спечелени от Доналд Тръмп. Вашингтон обаче посочи, че попадането в списъка не означава автоматично налагане на санкции на тези лица. Москва заяви, че всички включени в списъка са били наречени от Вашингтон врагове на Съединените щати. По-голямата част от руското правителство, бизнесмени, директори на банки, на газови и метеорологични предприятия и крупни олигарси станаха част от така наречения списък Путин. Документът съдържа 210 имена на 114 политици и на 96 олигарси, приближени до властта в Русия. Списъкът беше изготвен от Министерството на финансите на Съединените щати въз основа на закон, прият от Конгреса миналата година. Текстът даваше възможност Русия да бъде санкционирана заради предполагаемата и намеса в президентските избори през ноември 2016. Това обаче не се случи. Лицата в списъка няма да бъдат подложени на санкции, но това не е изключено в бъдеще.
Сред имената на политици в списъка са това на премиера Дмитрий Медведев, на 22 министри, сред които тези на отбраната Сергей Шойгу, на външните работи Сергей Лавров, на финансите Антон Силуанов и на енергетиката Александър Новак. Присъстват имена на 8 вицепремиери, сред които Игор Шувалов, Дмитрий Рогозин, Виталий Мутко и Аркадий Дворкович. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков е сред другите имена, главният прокурор Юрий Чайка, председателите на Държавната дума и на Съвета на федерациите Вячеслав Володин и Валентина Матвиенко, както и кметът на Москва Сергей Собянин. Правят впечатление и имената на началника на Федералната служба за сигурност Александър Бурников и на Дмитрий Кочнев, който ръководи Националната служба за охрана. Сред имената на бизнесмените, които попадат в така наречения списък Путин, са тези на хора, които имат приблизително богатство на нетна стойност от 1 милиард долара или повече и близки връзки с режима в Москва. Това са имена като тези на директорите на руските държавни банки Сбербанк и ВТБ, Герман Греф и Андрей Костин, както и на директорите на Росатом, Аерофлот и Ростех. Олигарси като председателят на контролирани от държавата газогигант Газпром Алексей Милер, крупни бизнесмени като Роман Абрамович, Михаил Прохоров, Олег Дерипаска, братята Аркадий и Борис Ротенберг, Геннадий Тимченко и Алишер Османов, който е един от най-богатите хора в Русия и има акции в лондонския футболен клуб Арсенал. Част от списъка ще остане обаче засекретена. Документът излиза малко преди президентския вот в Русия през март. Еврокомисията сложи спирачка пред проекта за газопровод Северен поток 2. Комисията е одобрила поправка в Европейската директива за доставките на газ, който на практика спира работата по изграждането на тръбата. С промяната се задължава операторът на газопровода, в случая руската компания Газпром, да осигури достъп до него и на независими източници. Европейската комисия е одобрила поправка в Европейската директива, засягаща доставките на природен газ. С нея действието на третият енергиен пакет ще важи и за газопровода Северен поток 2, а това означава на практика спирането му. Става дума за юридически ангажимент към оператора на тръбата Газпром да разреши използването ѝ и от независими от него доставчици. До сега това изискване не важеше за Северен поток 2. Това е опит да се блокира изграждането на новия газопровод, но ако промяната в Европейската директива бъде приета, това ще се отрази на инвестиционния климат в Европа, коментира казуса заместник-председателя на съвета на директорите на Газпром Александър Медведев. Сега думата имат Съветът на Европейския съюз, чийто председател в момента е България, и Европейския парламент. Те трябва да се произнесат относно промените в третият енергиен пакет. Стойността на газопровода Северен поток 2, който трябва да доставя природен газ от Русия до Германия по дъното на Балтийско море, се изчислява на 9 милиарда и половина евро. Той трябва да бъде готов до края на 2019 година. Капацитетът му е 110 милиарда кубически метра газ годишно. Половината от акциите са на Газпром, останалите се разделят по-равно френската компания Анжи, която е дъщерна на Газ Дьо Франс, германските БАЕСЕФ и ЕОН, австрийската ОМВ и Шел. Сърбия проектира в момента газопровода Сръбски поток и скоро ще започне строителството му. Това каза премиера на страната Ана Барнабич, цитирана от местната преса. Според Барнабич, приоритет на нейното правителство е, че чрез газопровода между Сърбия и България регионът ще се превърне в един от главните хъбове на газ в тази част на Европа, чрез свързването му с Турски поток. Премиерът на Сърбия Ана Барнабич потвърди, че скоро ще бъде построен газопровода Сръбски поток, който ще върви от България до Сърбия. Той ще замени руския проект Южен поток, като съществуващата проектна компания със същото име ще бъде приеменувана в Сръбски поток. В момента работим по проектирането на газопровода Ниш-Димитровград и вярвам, че скоро ще започнем строителството, каза Барнабич, цитирана от вестник Вечер. По думите й, това е основен приоритет на сръбското правителство – газопровод към България, който ще стане един от главните хъбове за газ в тази част на Европа, чрез проекта Турски поток. В Сърбия вече бе обявено, че новия газопровод към България ще бъде с дължина 150 км и годишно по него ще се транспортират около 1 милиард и 800 милиона кубически метра газ. Тази тръба ще бъде двупосочна, което означава, че Сърбия и България ще могат една на друга да си доставят газ.
За изграждането на този газопровод България е получила от Европейския съюз 45 милиона евро, а според вестник Блиц съюзът е дал на Белград 49 милиона и 700 хиляди евро. Сръбският президент Александър Вучич обяви преди дни, че газовата междусистемна връзка между България и Сърбия ще започне да се строи през юни или юли тази година. Гърция и Македония трябва да използват настоящия импулс и да се разберат за името. Това каза специалният посредник в спора между двете държави Матю Нимиц. След срещата си с гръцкия външен министър Коциас в Атина, Нимиц не разкри дали са обсъдили конкретните му предложения за бъдещото име на Република Македония. Сега е моментът да се реши спора между Гърция и Македония за името. Това каза в Атина специалният посредник на ООН между двете страни Матю Нимиц. Той разговаря с гръцкият външен министър Никос Коциас. Нимиц коментира, че в двете държави има воля да се вземе най-после решение, което да ги задоволи. Беше много конструктивна среща. Знам, че гръцкото правителство е искрено и енергично в желанието си за решение на проблема. Има трудни аспекти на този спор, но има воля и в двете страни за постигане на споразумение. Нимиц не коментира петте си предложения за бъдещото име на Република Македония, тъй като това не било добра идея, преди да чуе съображенията на двете спорещи страни. Във всичките му предложения обаче присъства името Македония, което Гърция не одобрява. Има импулс сега и трябва да се възползваме от него. Чакането вече няма смисъл и за двете страни. Обсъждаме този въпрос от 25 години. Всеки знае какви са проблемите, но сега е време за вземане на решения. Ще видим през следващите дни какво предлагат Гърция и Македония и ще оценим предложенията. Никос Коциас каза в интервю за телевизия ЕРТ, че Македония трябва да получи име, което да не се превежда на друг език. Той добави, че всяко споразумение трябва да бъде ратифицирано от гръцкия парламент. Необходими са и промени в конституцията на Македония, заключи Коциас. Атина твърди, че употребата от Скопие на името Македония може да съдържа претенции към нейна територия със същото име, както и претенции към националното и наследство. Заради ветото на Гърция, Македония не може да се присъедини към НАТО и Европейския съюз. В сряда и четвъртък Матю Нимиц ще бъде в Скопие за разговори с македонското държавно ръководство. Турското правителство посегна и на лекарите. Полицаи арестуваха 11 членове на Асоциацията на турските лекари за критики срещу военната операция на турската армия в Сирия. Миналата седмица органът излезе с декларация, в която се призовава за незабавно спиране на операцията. Президентът Реджеп Ердоган нарече лекарите изменници. Турски прокурор разпореди задържането на председателя на Турската асоциация на лекарите и на 10 ръководни членове на органа, след като те разкритикуваха турската военна операция срещу сирийските кюрди в Африн. Срещу лекарската асоциация е започнало разследване, включващо обиски, конфискации и задържания в 8 турски провинции. Арестуваните медици ще получат обвинения в пропаганда в подкрепа на терористична организация и провокация срещу републиката. Тези атаки не са заради нашето изявление против военната операция в Турция. Виждаме много хора, които преживяват трудности, отстоявайки демокрацията и човешките права. Никой от тях не победи. Нашата асоциация ще продължи да се бори за нашето здраве. Турската асоциация на лекарите осъди трансграничната операция с призива «Не на войната, мир веднага». Това вбеси президента Ердоган и той обвини лекарите в държавна измяна. Министърът на здравеопазването Ахмед Демирчан коментира, че сдружението няма право на подобни декларации и че ведомството е подало иск съдът да заличи регистрацията на асоциацията. Amnesty International призова за защита на турските медици и за прекратяване на съдебните преследвания срещу тях. Същия призив отправи и Световната асоциация на медиците. В понеделник турските власти задържаха над 300 души за критики в интернет срещу военната операция на армията в Сирия. Това не е всичко, ето още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Над 400 униформени започват работа в новата зоополиция. Двете лъвчета Терес и Масуд заминават на лечение в Холандия.
Публичните финанси у нас не само се съпоставят с изискванията на еврозоната, но и ги надминават. Това заяви управителят на Българската народна банка Димитър Радев. Той обаче подчерта, че влизането на страната ни във валутния съюз е въпрос на политическо решение и е задача на политиците да убедят Запада, че сме готови. Стабилна макроекономика, балансиран бюджет и нисък външен дълг от 25% от брутния вътрешен продукт с тенденция за допълнително намаление. С тези отлични показатели страната ни ще претендира да бъде приета в чакалнята на еврозоната. Това подчерта управителят на Българската народна банка Димитър Радев по време на 12-та годишна среща на бизнеса с правителството. Той подчерта, че на икономическо и финансово равнище страната ни няма да има никакви затруднения след влизането в чакалнята. Радев подчерта, че евентуалното присъединяване ще стане при фиксиран валутен курс. Икономиката при това за трета година подред расте с изпреварващ темп спрямо растежа на икономиката в еврозоната. И ние очакваме тая тенденция продължи през настоящата година. Очакваме също така ускоряване на инвестициите в основен капитал. Износа също се представя много добре. Ако вземем предвид резултатите в тази сфера, балансиран бюджет, дълг към брутен вътрешен продукт 25% с тенденция на намаление, спокойно може да кажем, че институцията публични финанси в България не само се съпоставя с изискванията на еврозоната, но ги надминава. Трябва да продължим да поддържаме този изпреварващ ръст, трябва да продължим да го правим за един сравнително дълъг период от време при запазване на дисциплинираното управление на публичните финанси. Аз мисля, че това е отговора и това е най-важният отговор, който може да даде във връзка с еврозоната. Управителят на Българската народна банка подчерта още, че банковата система у нас е стабилна. Наблюдава се и рекорден спад на лошите кредити. Лошите кредити са вече под 11% при стартова позиция от 17% през 2014 година. Независимо от това, че те намаляват значително, независимо от това, че те са адекватно покрити с обесценки и капиталов излишък, те все още остават значително по-високи от средните в Европейския съюз, така че това е друга приоритетна тема, с която нашите банки трябва да се справят. Управителят на Българската народна банка засегна и проблема с липсата на квалифицирани кадри, като според него рецептата за тяхното задържане у нас и връщането обратно на тези, които са напуснали страната, е високият икономически растеж. Европейската комисия настоява за незабавни мерки за по-чист въздух. Днес в Брюксел се проведе и първата среща на върха, посветена на проблема. Еврокомисарят по околната среда Кармено Вела даде срок на държавите членки, които не са изпълнили досега изискванията, да предложат нови мерки за по-чист въздух. Европейската комисия настоя държавите членки в Европейския съюз да предприемат незабавни мерки за осигуряване на чист въздух. Еврокомисарят по околната среда Кармено Вело посочи, че Еврокомисията повече няма да чака. Заявихме, че ще се отнасяме сериозно към сериозните въпроси. Това правим, каза той по време на първата среща на върха, посветена на наболелия проблем. Всяка година изумителен брой човешки животи се съкращават заради замърсяването на въздуха. Знаем това от десетилетия, а граничните стойности за качеството на въздуха са в сила от почти толкова дълго време. И все пак днес, през 2018 година, 400 000 души умират преждевременно всяка година заради неуспеха в справянето с проблема. Много други хора страдат ненужно от заболявания, свързани с качеството на въздуха. Сигурен съм, че присъстващите споделят усещането ми за неотложност от прилагането на спешни мерки в държавите членки. Срещата се проведе с подкрепата на председателя Юнкер и на още 500 милиона граждани. Убедени сме, че трябва да се занимаем сериозно с проблема. Вело се срещна с представители на 9 държави от Европейския съюз, които не са осигурили качество на въздуха и които са заплашени от дело в съда на Европейския съюз. Това са Великобритания, Чехия, Франция, Германия, Унгария, Италия, Румъния, Словакия и Испания. Някои от тях са предложили мерки, за да отговорят на стандартите за качество на въздуха от гледна точка на емисиите от превозните средства или от промишлеността. Еврокомисарят даде на страните краен срок до края на следващата седмица официално да представят предложенията си за подобрения. През 2008 Европейския съюз въведе максимално допустими прагове за замърсяване на въздуха. В 23 от 28-те държави в Европейския съюз тези изисквания не са изпълнени и въздухът е прекомерно замърсен в над 130 града.
В София започна миенето на булевардите и улиците. То ще продължи през следващите дни. Ще се извършва главно вечер, за да не се пречи на трафика. Това е една от мерките за справяне с мръсния въздух, които бяха приети на последното заседание на Общинския съвет. За да се намали нивото на фините прахови частици във въздуха над София, Столичната община започна кампанията по миене на булевардите и улиците. За прилагането на мярката спомага и хубавото време през следващите няколко дни. Първо ще бъдат почистени основните пътни артерии, а след това ще започне миенето на по-малките улици. Средствата, които са отделени от столичния бюджет за тази дейност, са 4 милиона и 700 хиляди лева. Първоначално улиците се изриват от натрупаните наноси, кал и пясък, и след което вече фирмите по чистотата извършват дейност, механизирано миене с автоцистерна, с маркуч, като се измиват тротоарите и регулите с цел да се премахне именно тези натрупани наноси. Започнахме от понеделник миене на територията на столицата, ще се мие в районите в Триадица, в районите Надежда и Линден, в Сердика, също така в булевард Брюксел ще бъде измит на 31-ви през нощта. Всичко това е за цел да се премахнат тази кал, която се натрупа и пръст пясък, който се натрупа по регулите в резултат на движението на автомобилните гуми през зимния период. Във вторник сутрин интерактивната карта за чистотата на въздуха в София отчете завишаване на стойностите на фините прахови частици на редица столични квартали, основно в северната част. В обед обаче ситуацията се подобри и показателите вече бяха в нормите. Призивът към софиянци и гостите на града е в такива дни да ограничат използването на личните си автомобили, като предпочитат градския транспорт. България ще стане втората страна в Европа, в която ще има зоополиция. Скоро у нас ще заработи отделно звено, в което ще има над 400 полицаи. Те ще бъдат обучени в Холандия. За изминалата година са подадени 298 сигнала за насилие над животни, като 20% от тях са разкрити. Причината за ниската разкриваемост са липсата на доказателства и изградени процедури за разкриване на подобни престъпления. Затова нормативната уредба е променена и ще има над 400 зоополицаи, които ще се специализират в работата по подобни случаи в цялата страна. Общия брой на служителите е 433. В момента правим чрез колегите в Холандия проучване на техния опит по отношение на обучение на служителите, които противодействат на този вид престъпност, така че най-вероятно наши служители ще преминат курсове в Холандската академия по обучение на служители от правоприлагащите органи. Терзийски допълни, че 28 автомобила ще бъдат специално обозначени и ще се използват за нуждите на зоополицията за всички области в страната. Към момента 25 от тях вече са готови. Със създаването на специалното звено, България се превръща във втората страна в Европа, в която ще има зоополиция. Двете лъвчета Терес и Масуд от Разградския зоопарк, които Общинския съвет в града подари на зоолката в Пазарджик, ще бъдат изпратени утре за лечение в Холандия. Според ветеринари у нас няма възможност да се контролират заболяванията на двете хищни котки, които са с сериозно увредени гени заради кръвосмешение на родителите. Решението на агенцията е свързано с това да направим всичко най-добро за здравето на лъвчетата. И понеже имам клинично заключение от ветеринарни лекари и експерти, че в България няма достатъчно възможности за контрол на заболяването ежедневен, който е необходим, лабораторен и рентгенов и друг, а и отделно е необходима и специализирана грижа по времето на лечението, считаме, че най-резонно е лъвчетата да бъдат закарани в спасителния център в Холандия, където ще бъдат в условия на по-голяма експертиза по отношение на гледане и лечение. И затова утре те ще заминат за Холандия. Когато се видяхме преди 5 часа на протеста, който беше организиран, казах, че търсиме законово решение, за да намерим изход и да бъдат положени възможно най-добрите грижи за двете лъвчета, за Терес и Масуд. Това решение вече го има. Може би просто трябваше да има малко повече търпение през днешния ден, но решението е намерено и спасителният център Ферида, който е посочен, ще ги приеме. Програмата на телевизия Европа продължава с прогнозата за времето. Аз ви желая приятна вечер!